Хареса ви представлението? Много. Защо? Интересно. Комедия, да. Да, беше много интересно и много забавно. Пожелавам повече такива постановки да има. И актьорите са много готини. Да, много. Във всеки един момент актьорите ни изненадваха с действията си и това предизвикваше много бурни емоции в публиката, което беше добре. Да, много беше хубаво. Да, много ми хареса. Много са готини всичките. Много готино беше, много смешно, забавно. Би ли го препоръчал на приятел? Да, разбира се. Точно това правих преди малко във Фейсбук. You know that I can use somebody.